Ето ни отново след рекламите. Продължаваме предаването с разговор с Детелина Парушева от вестник Красиво Ветрино. С нея ще направим темата всъщност защо младите хора в България решават масово да живеят в чужбина и кой е виновен за това нещо. Здравей, как си? Здравей, добре съм. За това, какво е твоето мнение? Защо младите хора отиват да живеят и учат в чужбина? Ами, аз това сега се замислих преди да започнем, понеже познавам така доста хора от моя клас, нали, когато завърших, които за тях беше голям престиж да започнат да учат някъде в чужбина. И се замислих какво се случва, нали, защо става това нещо. Поред мен причината се крие заради родителите, които ги насочват, нали, защото отиди, учи там, нали, по-добро образованието, ще научиш някои неща, нали, после някой им казва, че ще се върнеш в България, други им казва, че останеш там. И някак си е прието в днешно време, че да учиш в чужбина, да живееш в чужбина е нещо, някак си, някои биха го казали по-класно, че по този начин някак си си постигнал нещо. Да, по-напред си от другите, нали? И това мислене го сформират родители, учители дори, което наистина пък е много тъжно, защото дори самите учители, нали, натам сочат децата. И този тип мислене, че ти някъде ще си по-добре, защото видиш ли дори днешно време една от причините това нещо да се е заформило, според мен е, че някак си хората са се отдръпнали от това, сякаш не тачат българското вече. Вече е срамно се едно, нали, да се наречеш българ, защото те самите не знаят кои са и не познават историята си. И това нещо е срамно за тях. И все едно, като отидеш в чужбина, нали, вижте ме, няма значение, нали, че примерно след като си завършил или нещо, примерно береш ягоди, нали, чистиш и не работиш професия, която истински да обичаш. Не, че е проблем в това. Просто обикновено това не е нещо, което те искат. И няма значение, че не правят това, което искат там. Нали, като кажат, аз съм в чужбина или някъде пред някой българин и те все едно са нещо повече от него, но вътрешно те в сърцето се знаят, че не са щастливи и там, и в чужбина. Нали, това е мое мислене по този въпрос. Добре, как иначе можеш да го... е много дълга. Как можеш да го променим това нещо? И всъщност да осъзнаят, място... че живота в България зависи дори от тях. Нали? Някои нямат такива ценности на това да се борят за мястото, на което живеят. Решават лесния път на това да го напуснат и да си гонят само техните цели. Виж, ти като кажеш да си гонят техните цели, примерно не искат, нали, както казваш, ти да развиват нещо тук да правят, познавам такива хора и знам, че вътрешно те са изключително нещастни, защото няма човек, който да прави нещо само за него си и той да бъде щастлив от това нещо. Ти дори да постигнеш някакви блага, няма значение в чужбина, България, ако по този начин разсъждаваш като цяло живота, според мен няма как, обречене на нещастие. Хората, да, това е, че те искат да отидат някъде на готово, да отидат някъде, където им е оправено вече, нали, всичко им е наред, и там да започнат някакъв техен живот. И когато са насочени към това да вземат, нали, случая те искат да вземат нещо, което вече е направено, вместо да дадат и да го направят примерно тук в България, те отново според мен се обричат на нещастие, защото по този начин, ако един човек разсъждава по този начин за едно нещо, той ще разсъждава като цяло живота си за всяко нещо така. Няма да иска той да създаде нещо, да даде, да направи. И не мисля, че са щастливи, което това е достатъчно наказание, нали, и дори ги съжалявам някои хора, които по този начин действат. На някой не мога да им помогна, нали? Аз лично като съм говорила с такива хора. А защо не са доволни от живота в България? Ами, безброй причини, нали? То като цяло наистина има много неща за оправяне. Но причината сега ние с теб да си говорим, млади хора, които разсъждават, мислят и
търсят начин нещо да направят, ето принути човека, който се събужда младите, нали, с подобен тип предавания, аз пък от друга страна се боря с други неща. Причината цялото това нещо да го правим е защото възрастните хора, т.е. нашите родители, дядовци, баби, те са правили точно обратното, нали? Стояли се и са чакали някой да ги оправи, някой нещо да направи. В един момент те ни оставят един свят, в който ние трябва да се чуем те първа какво да направим, как да го направим. И да, естествено, че не е съвършена, нали, България. Има много неща, които трябва да се оправят, действителност, но то това всъщност е начин, по който ние самите да се изградим и съответно да постигнем нещо, нали. Не са доволни от България поради безброй причини. Наистина има много такива причини, но в предишния разговор, в първата част на предаването, засегнахме темата за младежките политики и че те бяха забравени вече няколко години. Какво е твоето мнение за тях? Какво е това, което трябва да бъде насочено към младите хора от държавата? Тоест държавата да предоставя на младите хора ли имаш предвид? Да. Ами, най-вече да се... Виж, тя държавата няма за цел да развива, нали? Аз това нещо така си мисля аз, нали? Ако имаше за цел да развива хората тук, да остават тук, да се... Нали, да ги... Реално те да знаят това, което пак казахме в началото, да знаят кои са. Това е нещо, което да, трябва да тръгне от държавата и според мен това е нещо, но като виждам в каква посока в момента тръгва държавата, нали, на къде са конците насочени, не са насочени към това, а по-скоро обратното. Финал на нашия разговор, едно обобщение, тема с продължение и със сигурност ще продължаваме да те каним в предаването, но какво е важно да разберат сега хората от нашия разговор? Ами това, което могат да разберат е, че България има както проблеми, така и огромни възможности, които възможности дават на един човек увереността, той да се развие, той да направи нещо и по този начин, ако има много проблеми някъде, то това не е повод за нещо, което нали, да бъдем тъжни, да си ходим, нали, да търсим някъде по-добре, а напротив, да насочим усилията си към това да променим и променяйки го, ние самите се изграждаме като личности, по-щастливи сме и начинът на живот, който водим със сигурност, нали, тук не става въпрос за пари, защото когато прави човек нещо, което е правилно и го прави от сърце, те рано или късно ще дойдат. Така че това е последната грижа за младите. Просто да не търсят проблемите в България, да търсят какво те да направят, за да се случват нещата и да стават по-добри. Добре, много благодаря за този разговор. Пожелавам ти успех. Детелина Парушева в предаването Съгласен ли си по телевизия СКАТ. А ние продължаваме. И така, днес завършваме предаването с интервю с Елица Наумова, която изкара новата си песен. Тя е на нашата пряка Viber линия. Здравей, как си? Здравейте, много ми е приятно. Още повече съм супер, защото мога да говоря за новата ми песен, да с вас емоциите от нея. Нашите зрители ще видят кадри от нея в предаването. Да започнем с това. Всъщност, каква е твоята кауза с тази песен? Какво е това, което искаш да предадеш на хората с нея? И защо заглавието е на английски език? Първо искам да кажа, че с тази песен успях много искрено да изразя това, което беше в мен на емоциите и чувствата, които имах в себе си. Аз бях много тъжна в този момент и тя е пълна импровизация, понеже когато отидох в студиото, ние бяхме решили да правим съвсем други неща. И когато започнаха да свирят момчетата, въпросната мелодия, която ще чуете, текста, който излезе от мен, беше плод на това, което ми се случва. От мен бушуваха чувства такива на тъга, обаче аз бях ядосана, че съм тъжна и просто взех решение, че няма да съм тъжна повече. И толкова бях щастлива, че това, което просто излезе като една пълна импровизация в искреност от моето сърце, носеше дух на радост. И просто си казах, дано това да насърчи някой друг, дано да послужи на някой друг. И знам, че сме в такова време, че много актуално човек да носи розовите от това, да казваш просто всичко е наред, да, дори сами с тебе си нали, заблуждаваме, че всичко е наред. А понякога живота е скръп, нали, и човек може да бъде изпълнен,
Въпросът е как се справя с това. Къде е вярата му в този момент? От това, което виждам от видеото от песента, всъщност направила си нещо, което да бъде така с енергията на приятелските взаимоотношения, на това как хора, които имат един път, нещо, което искат да направят, с енергията си успяват. Да, много се надявам това да се усеща и просто е като едно предизвикателство тая песен да бъдеш усмихнат в болката си, защото ние често отиваме, нали, пак се каза, болката е и кръвта са нормални, нали, за живота, но това да останеш задълго там не е предвидено да бъде така. И, нали, човек си минава през сезоните на своя живот, но може да вземе решение. Винаги трябва да взима решение за надеждата и да знае, че в утрешния ден идва нещо добро. И каквото и да казват хората за нас, както и да ни определят, каквито етикети да ни влагат или през каквито и предизвикателства да минаваме в живота, най-важното е да знаем, че ние сме специални, всеки от нас има път и призив в живота си и трябва да си напомня, че утре е нов ден. И щом ти се събуждаш, винаги можеш да продължиш по нов начин, винаги можеш да вземеш ново решение. Исках толкова много да сложа това насърчение от себе си в място на тъга, в което бях. И така и мисля, че се получи доста позитивно и надявам се насърчаващо за всички, които имам желание да чуят тази песен и тя да промени тяхния ден, ако в него има тъга или изобщо. Просто да ги кара да танцуват, да се усмихват. Това е което искам за тази песен като въздействие, като влияние. Как се прави музика в днешно време? Така ти си млад изпълнител, сега започва се занимаваш с това нещо. Какви са нещата, през които минаваш, за да може нещата, които правиш, да достигат до хората? Ами, аз не знам всички хора как правят музика. Знам аз как искам да правя музика. И знам, че искам да правя музиката на сърцето ми. Смисъл, мога да говоря от позиция на моя опит, на всичко, което аз преживявам. И дори узрявам в това нещо, защото ние не винаги сме, как да кажа, до там израснали, до там мъдри или умни. И ние се учим в това как да се изразяваме. Включително и аз самата. И се уча в това да бъда искрена, дори в песните, които творя, дори те да са пълна импровизация, както тази, защото аз нямам време дори текста да напиша, той просто излезе от мен реално и решихме да го оставим така. И той излезе под формата, нали, вдъхновението, искам да кажа, също е много важно. Дойде от един стих от Библията, в който беше вечер може плач да пренощува, а на сутринта идва радост. И примерно мен много ме вдъхновява да започвам деня ми с тази книга. За мен това е най-великата, най-любимата ми книга, Библията. И аз съм вярващ човек и знам, че в нея има толкова много насърчение и толкова много вяра придава, както никоя друга книга. И yes. Това примерно храни моя ум, храни това, което искам да предам. И за мен това е много важно. Какво човек храни ума си, за да влияе после и да го предава. Защото всеки има, упражнява някакво влияние, както вие с вашата телевизия, с всичко, което правите. Всеки човек има позиция на влияние, дори на малките места, където отива. И ние сме отговорни в живота си за това влияние. И аз искам моето да бъде, нали, все повече от позиция на добрите неща, които ми се случват. Разбира се, се изнасям от сърцето си каквото имам, но се надявам то да е все по-добро, така че да послужи за добро. Така, вървим към финала на нашия разговор. Послание към хората с нещата, които правиш. Послание към хората. Бъдете здрави, имайте вяра, вярвайте в Бог. Наистина, бих го казала, защото на мен Бог ме спаси в живота поне 3 пъти, за които знам и аз. Наистина, живея с надежда и с вяра. И това пожелавам на всички. Просто имайте вяра, ходете с усмивка, усмихвайте се дори в предизвикателствата, като знаете, че те няма да продължат завинаги. На човек не му се случва нещо, което да не може да носи. И тази песен Alice Blues Goes Wild и пожелавам радост, тази радост да ви залее, да достигне до вас, така както заля моето сърце, когато я направихме. Добре, много благодаря за този разговор. Пожелавам ти успех. Елица Наумова в младежкото предаване на телевизия СКАТ.
Така завършваме днес с предаването. Бъдете с нас отново следващата неделя, точно 14:30. А сега останете с нашата програма и предаването Калейдоскоп с Християна Живкова. Предстоят интересни теми. Има какво да видите.